Така, тук сме в този апартамент е готов за даване в близо до тази кариерата за гранитната кариера. Тук като се влиза веднага са двете гардеробни, не знам защо две, с цели врати. Тук е много хубави плочки, мокет, тихичко. Всъщност това е кухнята, е с гранит. Yes, granite countertops. Цяло гранитни такова, заради това е по-скъпичко. И въобще кухнята е съвсем по-различно изглеждаща. И тук въобще плочките са хубави. $800 повече от оная, но това е дайнинг. Тук пропуснах едно помещение до кухнята. Бая голямо помещение в Wash and Dryer. Всъщност самият таван е много хубав. Тук е за дайнинг, right? Това е ливинга. Тук има just quick opening. Тераска, която гледа на съседни такова. Съседни сейта. Окей. Going to the bedroom. Тук има такъв пак за компютър. Отиваме в първата бедрум с такъв клозет. Всичко е чисто, правилно, супер скъпо. Тук има някаква врата, която е заключена. Сигурно втори изход. Това е втората стая. Същата като първата. С тази разлика, че има врата към банята, която има още една врата. Всичко е мрамор. Изпълнението е луксозно от всекъде. Така, влизам в третата спалня, която ми изглежда като мастер, защото е бая големичка. Тук отвън какво се вижда. Хубаво леко се вижда. Има си такова с гаса явно. Насекъде са тия вентилатори. Климатик не знам да има, но отопление има. Сигурно има климатик. Огромна за банята. Една мивка, но с огромни такива, огромно огледало. Не мога да се разбере, че огледало. Тук е въобще тексаски размери. Огромна мивка. Клозета тук е огромен. И душ кабина. Отделно. Въобще си цяла стая тук. И така. И тук е другата баня. Пак. Втората спалня. Ето тук е това помещение за компютъра. Там е кафето. Тук е трета спалня. Тук има за кухнята долапче, още едно. И така. И кухнята е още един път е страхотика. И всеко нещо е пипнато.
И така. Тук тези са входните, две врати за скелетчетата. И това е изхода. Окей, благодаря за вниманието. Надявам се, че е харесал на зрителите. Тук една врата пропуснах, която е пак към кухнята. Окей.